един от видовете мулч, който използвам, това са сухи дъбови листа, които обаче не може да се използват за зеленчуците да се мулчират, защото имат различни вещества в тях, които потискат развитието им. И примерно доматите са доста чувствителни на това и могат да пожълтеят листата им, да не се развият добре и дори да загинат. Затова, че не използвайте за зеленчуците, но може да се използват, например, за пътечките в по-малки количества, пътечките около зеленчуковите лихи или за мулчиране на други видове растения, които са по-устойчиви към веществата, които се държат в дъба. Трябва да се внимава да няма жълътчета, защото проникват в лихите и не е приятно да ги убивате малките дръвчета и да се играете да ги премествате от едно място на друго. Ето как, например, използвам дъбовите листа за мулчиране. Тук е едно кътче отново до къщата с два екземпляра от единствената европейска палма Hemerops humilis, която естествено се среща в Средиземноморието в района на Испания, но все пак в нашите географски ширини може да бъде уязвена от зимните студове, затова е добре да се завива леко или да се мулчира по този начин, съвсем лекичко с листа, които я предпазват, и до нея има един разкошен зукум, който отново в по-късен етап, когато стане по-студено през януари, може да бъде частично завит с найлон. Ето да ви покажа и този зукум, който е завит с тези фини клонки от храсти и отново с дъбови листа. Близо до един розмарин. Общо взето цветя и въобще растения, на които не консумирате плодовете, могат да бъдат мулчирани с най-различен вид мулч, естествено пак с някаква мисъл, но виждате тук, например, как съм изградил едно малко плетче, което да задържа мулча, и са зазимени един зукум, завитото в найлона е една финикова палма и тук отново един зукум. И вторична хартия може да се използва за пътечките. Изпитни. работи, писмени работи на студент и други подобни. Индивидуален план за работа, чернила и всякакви други такива работи. Граждански договори, бележки за доходи, рисунки на малкия, които не си харесва. Рисунки на малки, ако ти си харесва. Рисунки на малки, ако ти си харесва. Рисунки на малки, ако ти си харесва. Посипваме отгоре с дъбови листенца. Много хубаво се получава. Все едно си в гората, пък не сте в гората. Чрез мулча внасяте гората във вашия двор. Гората става ваш двор. Та гората става. Рисунки на малки. И ток, кой това сега тук е? Командировъчна заповед, но не с найлона. Не с найлона. До толкова, до толкова си има.